До кога ще спиш? Проспиваш мечтите си и сънуваш дните си до кога? До кога ще играеш второстепенна роля в живота си? Знаеш ли, не ме разбирай погрешно, но толкова време вече играеш второстепенна роля в собствения си живот. И го знаеш, то това е най-глупавото, човек, че го знаеш. Усещаш, когато не си себе си, кога е друг. Главният ни актьор е притеснен. Сценична треска. Само че не от сцената, а от живота. Нещо като доживотна треска. Главният ни актьор го няма. Може пък и да е просто на дивана и да лежи, и да ни гледа как си играем ролите, и да критикува. И ти лопакът, второстепенния, поддържащ, едва себе си, така му ли някой друг. Да самоизяждаш, самосъжаляваш. И искаш едновременно да убиеш главния и него да се самия. И пак мълчиш. Какво умуваш? Вечно мислиш. Няма вечно да живееш. И докато го измислиш, ще си станала отживелица. А не е ли по-добре да си отживееш?